Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще ви покажа моята приятелка Тери и моя приятел Джими. Днес ще показваме Uno карти, оригиналните. Ето, има даже жокери. Да. Да, отворени са, но колкото пак ще ви 3 лева. 4, 3, не знам, не помня колко са. Да започваме. Малко на пауза. Ето ги, трябва да са 108 карти, плюс жокерите 110. 110 обаче има един жокер, някъде го завряхме. Абе, нали не ти трябва? Той Джими вика да ги скъсвам. То не ти трябва. И това Джими. Извинявайте за дъвката. Ясно. Кой не вече не снимаме? Ще... В момента нагласям картите, защото някои се обърнат и ние играхме преди малко. Извинете, че мляскам, обаче и аз дъвча дъвка. Ето как изглеждат отвън, а отвътре така изглеждат. Ето ги всички карти. Трябва да са такова тесто. 108 карти. Жокера трябва да е някъде тук. Ако се падне, някой ще го махне. Ама по-добре го потърси. Къде е? Не знам. Ще видим. Трябва да раздадем по 8 карти на всеки. Ето, например, тя дава на мен. Че ми снимай, дръжи така. Само, че на мен да не се снима лицето. На мен само ръцете. Защото мен трябва пак да не мога да отбия. Да, те трябва да те го видят. 6. 3, 6. 8. 3, 4. Ето вижте ги моите карти. Да го изсих ли? И като виждате са само почти черни. Тази девятка я ставаме отдолу. Ето ги. Аз съм първа. Аз съм първа. Ето ги моите карти. Гледай тая, значи. Ето ги моите карти. Казах ти да не снимаш моят. Готово. И на Тери не да и снимай. Не, на мен не да снимам. Нямам проблем. Първо. Не. Ти си, Алекс? Имам още. Чакай. Да бе, още 6. Чакай. Аз набутвам 6 карти. Тегли. 8. Ние не играем по якия начин. Чакайте, имам плюс 4, може да се сложа. Тегли 8 карти. Пак 8 карти. Го шокера. Нормално го. Опа. Да, тегли. Чакай, ще стана пак на... Така. Те с момичета играят много бавно.